Здравейте хора и добре дошли в едно ново видео отново на Discord, но този път ще се опитам да го направя и дано да го направя, защото не знам. Нещо ми се прецака и да, не знам. Блокиран ли, не знам какво, ама сега ще се опитам. Разбира се, лайкнете видеото и се абонирайте, ако искате да правя такива видеа на такива на приложения, на игри, на всичко. Какво искате вие? Добре, така. Регистриране влизаме, цъкваме регистриране и тук си пишем телефонния номер. Разбира се, ще спра клипа да не ми го видите и се връщам. Добре хора, написах си телефонния номер, сега тук, така. Тук това е лесно, стига само да отговорите правилно. Така, това и това. Проверка, цъкаме и дано да е верно. Айде, давай. Дано да е вярно, да е. Ама, сега какво става, щом се прецаква? Прецака ми се. Моля, опитайте отново. Какво? Ама чакай малко, бе. Какво толкова сгреших по това? Добре, чакайте, този път ще ги броя, да не се бъркам. Едно кекче, две кек, второ, чакай, 1, 2, 3, 4, 5 кекса. И тук тортите са 1, 2, 3, 4, иначе кекчетата са повече. Добре. Дано да е вярно, защото не знам, тортите са. Въведете кода си за потвърждение. Добре. Ако не ми става на мен Discord, вие знаете, ето даже. Дано да ми стане, защото не знам от кога се опитвам да си го правя и не става. И чакай. 559193 чакай. 5591 чакай 193 я. Не. Няма. Аз ако не бех си го прецакал, щех да си имам Discord. Ама аз яко се изиграх. Какво да направя? Чакай. Не може ли... Какво толкова сгреших? Дали това? Чакай. 5591 93 Аз съм сгрешил или не? Не. Добре. Тук се вижда записвачката. Май ще спирам. Май може и да не ви покажа, защото на мен не ми става нещо. Нещо ми се прецакало и не знам сега. Но вие си знаете процедурата, показвам ви. И ако си направите Дискорда, пишете в коментарите. И ако сте го направили, ако не знаете нещо какво трябва да такова, аз ще обясня. Ако не знаете какво да направите, аз ще ви обясня. И да. Дано поне вие да си направите Дискорд. То си видео ще аз няма да имам. Нищо де. Добре, тук пак броиме. Добре, чакай сега. 1, 2 мотора, 2 колелета, 1 самолет и 3 къщи. Добре. Не, 4 са даже бас. Ще ги говоря и аз. Ама вижте, аз отговарям правилно и сега погледнете. Питкода това няма да стане пак. Даже така ще хвъзна. Даже изчакайте да спирам клипа да не гледате такова. Само как хвъзгам такова на кола. Само за малко спирам. Да видя пак този тъп код и ако не става, не знам. Хора, съжалявам, но не ми става на мен Дискорда. Не знам какво става. Бех на един такъв Samsung малък телефон. Той малко няма памет и сега си прецаках самото такова. Защото бях си
бях се нервирал на телефона си и си щупих екрана и не знам. Това било много давно. Не става добре. Все пак ви пожелавам късмет поне на вас, вие да си направите Дискорд, затова ви показвам и правя такова видео. Абонирайте се, харесвайте, споделете ако искате с приятели или не знам, да. Добре тогава, чао и се надявам да ви е харесало видеото.